Приказка за морския рибар и малкия рибен дворец. В един малък крайбрежен град живееше младо момче на име Никола. Той обичаше морето повече от всичко на света и прекарваше часове на брега, събирайки ръковини и гледайки лодките, които се връщаха от риболов. Един ден, докато Никола седеше на кея и гледаше към хоризонта, той забеляза стар рибар, който се бореше с голяма мрежа. Никола се притече на помощ и двамата извадиха мрежата заедно. За благодарност рибарят, чието име беше дядо Ганчо, предложи на Никола да го вземе със себе си на морски риболов. «Ще видиш», каза дядо Ганчо, «морето крие много тайни и неочаквани изненади». На следващата сутрин те се качиха на старата лодка на дядо Ганчо и отплаваха към дълбоките води. Морето беше спокойно, а слънцето галеше водната повърхност с топлите си лъчи. След часове вълнуващ риболов, Никола закачил нещо тежко на въдицата си. С много усилия и с помощта на дядо Ганчо, той извадил от водата една красива златиста риба. «О, колко си красива!» възкликнал Никола. Изведнъж рибата заговорила с човешки глас. «Моля те, пусни ме обратно в морето и аз ще изпълня едно твое желание». Никола се замислил и, въпреки че бил изненадан от говорещата риба, решил да я пусне. «Добре е, рибке. Може би моето желание е да видя твоето кралство под водата». Рибата мигнала с големите си златни очи и казала: «Затвори очи и дръж се здраво за въжето». Когато Никола отворил очи, той се озовал в прекрасен подводен дворец, където всички риби танцували и пеели. Златната риба се оказала принцеса и благодарила на Никола за неговата доброта, като му показала своето царство. След като разгледал двореца, Никола бил върнат обратно на лодката на дядо Ганчо. Вечерта, когато се прибрали на брега, Никола не можел да повярва на това, което видял.